Много съобразно. Си захили една точка между очите. Да. Анди! Кинги! Evo, leze mi ta igračka. Кинге! Имам! Дай ми igračka. Ajde, da. Кой пърса е? Играчката. Няма, давам ти, няма. Виж. Айде, ела. Ajde. Давай назад. Тия днеска цял ден го дават слънчево, сега ще завали дъжд, ма. Как ще завали? Виж какво става. Ние имаме дъждобран ден. Какво стана? Не го ли каче? Малко е скупка. Той не се качва сега. Той не откачи това. По-голямо. Айде отивай там. Тази люлка не е... Гледай го сега Доминик как се върти. Как се върти, ли? Гледай се, гледай. Аз ще се качи на люлката. Как се хили, Андрей? Там знаеш как се хили, направо ти казвам. Те на люлката се скифт много. Много се хили, направо. Айде, Zašto baš?